Тогава, когато мисълта е блокирана, тогава, когато душевно си отпаднал в едно състояние, в което самия не знаеш какво да направиш, когато и хората около теб се чуят как ти помогнат и не могат да го направят, тогава си даваш сметка, че това, което си търсил и това, което си виждал в света около теб, има други измерения. То се измерва по различен начин. 14 години работя в системата на ХЕИ. Работата ми не е свързана с контролна дейност. Занимавам се с промоция на здраве и профилактика на болестите. По принцип това не значи просто подаване на здравна информация, а възпитаване на здравословен начин на живот в населението. В началото аз не знаех какво става с мен. 6 месеца никой около мен не разбираше за какво иде реч. Аз преживявах този паралелен свят, който беше в мен. Някакви случки, съвпадения, натрапливи мисли, спира мисловния процес. В един момент не мога да изкажа мисълта си, имам нещо, забравям го. Натраплива мисъл като пример на... Какво да кажа? Примерно буквално превеждане на думата ще ти извадя душата с памук, което значи да не се допирам до памук и така нататък. Чуда се как да излезе от състоянието. Единствената помощ, която може в такова състояние да се даде на един човек, е лекарство. Мозъка работи на едни обороти, които нормалният човек не може да си го представи за какво иде реч. Това са мисли, които няма мира от тях. Имало е моменти, в които 6 дена не мога да мигна, което значи не да не искам да заспа. Аз искам, лежа в момента, в който затворя очи и в мисълта ми е заспивам, ококорвам се и няма един миг не мога да заспа. Започнаха всички системи да ми казват, храносмилателна система, не чувам какво ми говорят. Просто всички системи в организма усещаш как изчезвам от този свят. Всичко, което се случваше в главата ми, не ми позволяваше да го споделя с никой. И в един момент не зависеше от мен, просто не зависеше от мен. Не виждах изход от състоянието и реших, че майка ми и баща ми ще ме прежалят. Ревеше ми се, ревах и посегнах. Бях сигурна, че ще успея, но ме спасих. Спасиха ме. Първата ми мисъл, когато ме събудиха, беше те успяха не успях да се самоубия. Постепенно отново повярвах в живота, но истината е, че трябва усилия от страна на болни, от страна на близките, за да се възстанови човек. Лично на мен много ми помогна това, че следвах тогава медицина. Определено знанието е това, което дава силата, дава ориентацията в живота. Ако съм успяла да преодолея нещо, е благодарение на знание. Благодарение на знание и благодарение на помощта на хората около мен. Че съм имала разбиране и че съм била... Просто ми е помагано. Другия момент, който е, че това поставяне в обществото, това са заболявания, които са... докато човек не го преживее, не може да каже, че знае за какво става въпрос. Имало моменти, в които съм се чувствала отговорна за нещо, което не зависи от мен. Натрапливата мисъл, че то може да се случи, как да го избегна, как не мога да го споделя, защото знам, ще кажа, да, ти си луда. Колкото и странно да е, този термин се наложи в обществото за тези хора, които на практика са като всички останали. И според мен отношението към такива хора трябва да бъде като големите деца в обществото, защото те не могат сами да се оправят. Те имат нужда от помощта на обществото. Много хора, които са ми колеги, като го споделя с тях, веднага се усеща пренебрежението, лошото отношение. То не е лошо отношение, колкото липса на разбиране. Липса на разбиране, втора категория човек,
Това е навсякъде човек се среща с тази преграда. Случайно попаднах на добродетели на Петър Дънов, начина по който на времето още, значи за неговото си време, да кажеш, че светлината, хармонията, любовта и така, мъдростта, това са добродетелите, които могат да изведат човечеството. А защо не именно тази дупка? Да се умееш да видиш доброто и красивото, това е което спасява душата. Ако постоянно човек мисли за отрицателни неща, абсолютно невъзможно да оцелее, пък бил той здрав. Смисъл е да усещаш красотата, хармонията, смисъл е да чувстваш любовта около себе си, но не толкова с разума, колкото с сърцето. Това за мен е смисъл. Мерси. Моля.